По темата не успях да посрещна моите гости в студиото, но добре сте ни дошли. Красимир Георгиев, Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България, Тенчо Денев, бивш директор на КАТ. Здравейте. Здравейте. И започваме с поставената от нас тема. Направени впечатление, че се обмислят най-новите идеи в обучението на водачите, да бъдат шофиране с пияни очила и психопортрет да се прави на курсистите. Има и още детайли, до които вярвам ще стигнем в този разговор. Господин Тенев, ще си позволя да дам думата първо на господин Георгиев, защото на практика неговия професионален опит в обучението на шофьорите ще бъде полезен, за да получим отговор на въпроса: добре ли са тези предложения, които все още не са гласувани? Шофиране с пияни очила и това, което най-любопитно е за мен, е психопортрета. Ами, ако трябва да бъда откровен, забелязва се една воля, забелязва се едно отрезвяване от страна на държавните институции, като че ли започва да им се прояснява, че без качествено и добро обучение не може да имаме добри и безопасни водачи. Повярвайте ми, че колкото и пари да се вложат в инфраструктура и във всички други фактори, които са част от безопасността, ако те се ползват от един недобре обучен и слабо подготвен водач, произшествията ще бъдат винаги същите, дори и повече, защото при всяко подобряване на инфраструктурата се повишава и средната скорост на движение. Един лошо обучен водач, който курса, целият курс му е минал с скорост не по-висока от 20 км в час, той не е включвал повече от втора предавка, как да ползва правилно този път, като за него всяка по-голяма скорост е излитане в небесата? Ето това в момента се цели да се реформира, да се коригира и най-важното е да се иновира. Защото ние останахме единствения сектор, в който няма грам, ама няма грам електронизация. Повярвайте ми. Дайте обаче конкретно по повод пияните очила. Ами, за мен това е необходимо. Защо? Защото ние говорим за превенция. Ние говорим за промяна на програмата на новите водачи. На програмата тук имам предвид. Той взима книжката, попада в една среда, където разни такива тарикати му казват: бе, пиеш една ракия, няма проблем, аз колко пъти съм го правил. Той няма грам представа след изпиването на тази ракия какво се случва с неговото поведение. Ето това е идеята по време на шофьорския курс с тези алкохол очила. При различни промили да види какво е поведението и каква е неговото рефлекторно поведение. Добре. Господин Тенев. Не, да. Давайте вие сега. Правилно решение. Аз така се направих труда и изчетох предложенията, които са направени за промяна в наредбата. Наистина са доста добри. Електронизацията е хубаво нещо, има предварително обособени маршрути, не карат по едно и също, по един и същи маршрут, както каза Краси. Общо взето, това са неща, които наистина трябва да се направят. Живеем в много забързан, напрегнат живот, в живот, в който електронизацията вече е тотално настъпила в битието ни и трябва да се съобразяваме с това, което ни го предоставя. И така по този начин ще се контролят и инструкторите, които обучават младите водачи. За съжаление, доста водачи излизат неподготвени и вземат свидетелство за правоуправление подготвени и виждате какъв фатален край има много бързо след като са взели свидетелствата за правоуправление. Карат 1-2-3 месеца, катастрофират някъде фатално и после за цял живот страдат. За съжаление, пияните очила и психопортрета на курсистите, коментирайте, моля ви. Пияните очила, наистина, Краси е прав. Определено, той трябва да знае, ако пиене, нали, какво го очаква и как ще реагира. Това се прави с цел превенция предварително, да знае, че не трябва да пие, защото когато сложи очилата и когато тръгне да управлява, няма да вижда адекватно ситуацията на пътното платно. За мен е много правилно решение. Психопортретите доколко са удачен механизъм и всъщност на 18 години психопортрет, какво можеш да разбереш от него? Ще ви кажа един случай в моята практика. Бях 8 години началник на охранителната полиция и КАТ в районно полицейско управление Димитровград и имах един мой колега, който изключително добре нюхаше кой на пътя
е употребил наркотици. Завърши психология. Наркотици? Да, кой е употребил наркотици? Да. И по поведението на хората, които спираха и проверяха, той много бързо се ориентираше в основата и знаеше кой е употребил и кой не. Благодарение на неговите качества го ползвахме като, грубо казано, като седово куче, което надушва наркотика. Да. Колегата се казваше Борислав Борисов. Много добре се справяше. Грешки не е ли правил? Не правеше, нито една грешка не направи. Даже после го ползвахме тук в София, идваше ни и обучаваше колегите, които да знаят и да усещат кой е употребил наркотици на пътя. Чисто така, поведенчески. Че психолога е едно добро решение на правителството. Говорим обаче за психопортрет. Това нещо отнема някакво време. Колко курсисти на година минават през школите? Не знам аз. Ако господин Георгиев мисля, Георгиев, че представа... един разговор в рамките на около 15 минути, ако психолога е добър професионалист... Така, има ли ресурс обаче? Има ресурс. Разбира се, че винаги може да се намери ресурс. Добре. Както отиваме да си изкара медицинско за управление на водача, в карито минаваме задължително пред психолог, нали така, Краси? Така и този психолог може да определи какво е състоянието на този кандидат-водач, който иска да се обучава и да вземе свидетелство за управление. Господин Георгиев. Аз бих поставил другояче въпроса. Когато държавата иска да направи нещо читаво, иска или поне демонстрира намерение за реформа, за нещо да се промени към по-добро, ние винаги сме против. Не знаем за какво става просто, но сме против за всичко и всеки път. И когато държавата, за да има мир, не си осъществи реформата, започнат смъртта да се разхожда по пътя, казваме, тази държава е много виновна. Тя е много виновна. Аз ще ви дам само един пример. В момента на психологическо изследване подлежат председателите на изпитни комисии, така наречените изпитвачи, водачите от категория С, С и Д. Защо да няма психологическо изследване за Б? И за категория Б, да. Тя не е по-малко опасна. Дори бих казал, че е повече опасна, защото тези водачи, които споменах от категориите, те имат така един сравнително вече добър опит, сядайки зад волана, и благодарение на този опит могат да компенсират някоя друга грешка, която са направили. Ами, не е тайна. Вече доста млади хора идват и така демонстрират едно много странно поведение. За съжаление, ние нямаме никакви правомощия да изискаме от тях някакъв документ, медицински и така нататък. Но, прино психологическо изследване, има такова специализирано психологическо изследване и в момента го има, но казах само за категориите. Психолога с съответните тестове и беседи и реакции на кандидата веднага ще определи дали има нещо смущаващо в този кандидат. Така че, защо трябва да бягаме? Аз пак казвам, кой бяга от контрола? Този, който не е редовен. Кой е против реформите? Който му изнася статуквото, да не си дава часовете, да не плаща данъци, да не използва съвременни методи на обучение, да не използва нови автомобили. Ами тези хора бягат от реформите. То тази нова електронна система, която иска да се внедри, тя много бързо ще увеличи часовете за обучение, защото по този начин ще се следи колко време е бил в час. Самия обучаван. Да. Колко време инструктора, като е влезнал, то се регистрира, колко време е бил в стаята, в която обучава кандидат-водача. Колко време, по кой маршрут пътува и колко време се движи и по кой маршрут се движи. Защото сме имали случаи и аз съм чувал поне, когато тръгнат по един и същи маршрут, управляват, това го коментирахме с колегата, и изпитам му по този маршрут. Ами, той се е научил да кара, примерно, на Стефан Стамболов, Стамбулиски или на някой друг булевард, и там се обучава, и там се взема свидетелство за правоприемство. И какво правим, като излезе от София и отиде във Варна, например? Той не се ориентира в обстановката. Той го е назубрил този маршрут и по този маршрут кара, и на този маршрут му дават свидетелството за правоуправление. И идеята също аз така си мисля... Не може младият шофьор да познава всички пътища? Не всички, но поне на времето, когато се обучавахме, аз съм карал курсове за C категория 6 месеца пред казармена школа за водачи 79-та година. Мога да ви кажа, че карахме по доста маршрути, имаше едни специални книжки, в които имаме 10 маршрута, по които трябваше да се движим. И всеки ден инструктора сменяше маршрутите. И също, защо не се помисли да се раздели малко обучителите, инструкторите да са от системата на ДАЙ, а изпитващите да са от системата на МВР, както беше преди. Добре. И тогава няма да има
Този е мой, този е твой. Нали така? Да, на финал сме на нашия разговор, господин Георгиев. Връщам темата към промените с пили, дрогирани, качили се зад вулана. Каква е вашата равносметка? Работят ли тези промени? Значи за мен работят. Не на 100%, но работят. Тоест по-добре с тях, отколкото без определено. Тях. Определено. Това е основното, което тук искам да уточня. Не трябва да спрем до тук. Явно в тези промени има недомислени неща, има пропуски, които в процеса на налагането, на използването на тези промени трябва да се коригират, някои трябва да се допълнат, така че да не са в ущърб на гражданите, а да бъдат в помощ на гражданите. Не може една проба за наркотици да не излиза 6 месеца. И през това време потърпевше водача. Това е доста неприятно, между другото, когато говорим за човек, който всъщност не е употребил. Има такива случаи. Очевидно имаме проблем с тестовете. Не знам дали може да има по-добри, по-достоверни тестове. Но това е малък проблем процент в малкото лаборатории, които се намират на територията на страната, но правителството предприе мерки и мисля, че много скоро... толкова малък, щеше да продължи тестването в системата на МВР. А там спряха да ги тестват вече. Защо? След това, пак ще кажа, на психо... Искате да кажете, че има много тестове, които са с неверен резултат? Абсолютно, разбира се. Това е интересно да се провери какъв е процента наистина. Ами след като нямам писнаха, пак казвам, служителите на МВР писнаха, а те използват от тези средства, а те използват същите средства, за да тестират водачите, значи има нещо, противно на логиката. Господин Тенев, вие подкрепяте тези промени, разбира доколкото се, разбирам. Че ги подкрепям. Трябват повече лаборатории, обаче, казвате. Трябва повече лаборатории за по-бързо изследване на кръвта, на кръвните тестове, по-бързо се изследват, защото само една-две лаборатории има в момента, които много много бавно и много се забавят нещата в рамките на няколко месеца и зато и хората са недоволни. Ако във всеки един окръжен град има по една лаборатория, много бързо ще бъдат. Може би трябваше да решим проблема с лабораториите и тогава да въведем тези мерки. Благодаря ви, господа. Този разговор ще го продължим. Ще ви поканим отново, защото тепърва ще видим какво ще се случи с тази наредба, с новите идеи за обучението на водачите, шофиране с пияни очила и психопортрет на курсистите. Отделно ще видим как ще се движат всички тези дейности около създаването на лаборатории за кръвните изследвания. Има резон. Колкото по-качествено се обучават младите водачи да управляват автомобили, толкова по-малко тежки пътно-транспортни происшествия ще има. Да кажа две думи. Нека всички да знаят и да не забравят, че обучението на кандидат-водач, изобщо инструкторската професия, е регулирана професия, което означава високо обществено отговорна, а не е занаят. Безспорно е така. А не е занаят или хоби. Безспорно е така. Благодаря ви много. Благодаря ви. Уважаеми зрители,